започнем да пееме. И жени, и нашом се дига, лъскат вири и жени. Ето, огнират пристига, да им ебат майката. Не, много ще високо. Ето, огнират пристига, да им ебат майките. В румейските палати разребераха се те. В румейските палати разребераха се те. Праща пиене богато в буровия стан. Праща пиене богато в буровия стан. Неща вино, нито узо, оги викна с мощен глас. Неща вино, нито узо, викна с мощен глас. Само веднъж са и бира, знаете го признавам аз. Само веднъж са и бира, знаете го признавам аз. Здрави са ни дробовете и по име ги без чай. Здрави са ни дробовете и по име ги без чай. Нека Тракия да дъртни, пак ще бе майката. Нека Тракия да дъртни, пак ще бе майките. Как Крумков е твали. Колко ли царя, потана и царе ще стигаме до тук. Аз така. Това е запис за майки и бащи. Ще бъде много пеем отбор. Абе, дайте ми микрофон, която вървата, моля ви. Може чипки да Люба, искаш ли цигар? Така късно. Главната тълпа се изнася към хотела с закъснение за обяд. Сладка тълпа. Мери срещи. Деца на българския национален герой. Това са хората, които искат да плювнат в канала. Устните влажни ли са ви вече? Влажни са, влажни. Готови ли сте? За снимка сме. Преди малко ни спря полицията, но купона продължи да тече. Винаги готови, винаги готови, винаги готови да се преклоним. Така, това е прочутия римски провод, прокопан в края на 19 век, защото тогава робите били по-спокойни, отколкото по времето на Нерон, когато е започнато да се копа. Искам си касетката. Ето го. Ето го пари. Така. А сега като тая националния герой на България, плювнахме. Чу се звучното пляк. А това е корабче, което плува по канала. По каналта. Това е ЖП моста от среща.
А с камерата е Александър Иванчев. Of course. Ето тълпи ентусиасти, всички искат да напълнят канала с слюнки. От среща. Тоже. Среща тоже. Види, какви се квалификации. Не е ли така, госпожо Томчо? Ето Маричето иска да плювне и да снима. Някой я търси. Достойно дете. Знам, че сега ще продължава. Дали недостатъчно, канала ще прелее. Ако тук падна, дали ще живее? Не, разбира се. Аз си държа. Винаги готови, винаги готови, винаги готови да се преклоним. Това девойче всички го познават. Я да видим така. Няма. Да, оле, че е то половер. Това е половер на класния, това е яката на Люба. Обувките, чоркогашник е полата са си мои. И гащите. Да, и потника. Картички. Отвори капа. Мерси. Go, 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 go. Мерси. Пиеме за ваше здраве, господин. С Кока-кола ли, бе? Не е естествено. Точно това не е естествено, но от мен да ми не приемам. Мерси. За ваше здраве. Thank you very much. Какво? Моля се казва. Кажи си. След това ще може ли да видим... Ема, разбира се. Ти за какво мислиш, че се правят? За нелегално гледане в къщи? Да, кой знае как ще го уреже? Как ще го орежа ли? Да. Цензура това във. За пълен запис 5 бутилки И на вас. и съответните касети. Малко бързо върти, да. Друго е да пътуваш през Пелопонес на фона на Sweet Child in Time Purple. Не се снимай. Кой се гледа? Концерта на записа явно. Отпред е врагът. Оги, нали така бях? Хипотетичният враг. Бандата Тин се слиза от автобусите. Това е шума на Манов. Я да ви видим вас. Няма само ние да се снимаме я. Я Федер план така. Така. Кажи жмут. Какъв кич. Жесток. Защо я да го видя? Жесток. Слозов нос. Като за моята дъщеря. Ти колко е голям? На 2,5. Ето, точно за него. Чай, кой? Моят приятел. Кой ти гледа? Оник специално се зализа. Оник, Абе, не пречи на обектива. Няма да го снимам. Хай. Айде, да. Спокойно, не се срам. Аз съм бил боец. Помахай малко да те видим. Оник, ямо вдъхни малко самочувствие. Искам да се снимам с теб. Господин Иван... Ей го, то го е как да не освети камерата с това червендалесто лице. Вие сте ми върх. Това са нашите хора там. А това е театъра на Епидавър. А сега една панорамна снимка на планините наоколо и самия театър. Спокойно, не се кри.
Ето, снимаме те и тебе. Аз се навеждам за панорамната снимка. Да нищо. Опа! Оператора се контузи в едно върво. Така. Селевив. Какво ако си изсипеш надолу или много низ? Не, барабани ако се разбуди. Да, ще е велико, да. Между другото, Калин е виден барабанист. Да го видим всички. А това е самата тя. Госпожо, държа на интервю. Как ви харесва? Най-добрият в акустично отношение амфитеатър. Пловдивския е по-добър, ако питаш ме. Фалшименто всичко, не? Ами... Пловдивски? Пловдивския е най-хубавия, защото е в България. Да, да. Сядем, Чакай да ида да... В момента тече убедителна лекция, изнасяне от Тоги Рабев. А това е самия той. Жида Яне, как си? Добре, били поставени амфори, за да концентрират звука и допълнително да усилват. Самия параскелион, като леко издаден напред, допълнително концентрира звука. Също така с колонади и на два етажа са били правени, ако е нужно да се играе на втория етаж, като части от царския двор. Това представлява един античен театър. Сега ще отидем, седнете там да ви покажа акустиката. Има ли някой, който ще изпълни акустиката? Няма значение, да, не е от значение. Хайде, Б-клас състава. Действайте. А това е той. Всеки ден. Особено на 1 април. Не от Белведера, а от Зофия. Сега се провежда експеримента за звука. Разбрахте ли акустика? Я пак повтори. Айде бе! Нищо не се чу. Айде, Бояне, къде си? Къде е Боян, докато е свободно? Бояна на бегом, на скок. Бегом става това. Айде, Бояне. Добре, и до това застанете не е страшно. Айде. Айде. Точно в средата застани. Точно в средата. Айде, по-бързи. Айде, стои хвали. Това не ми е една бита на това. Тази пак почне грозно. Гледат като неандерталци спаднали в 20 век. Ето ги най-готините. Не. Аз съм малко по-скромен. Калин тук ще направи оферта за покупка на театър. Ако беше богат. Една доста разумни цифри, според мен. Да. Само някакви си 200 лева. Бях в октомври. Тук някъде трябва да е светилището на склеп и сега отиваме към него. А банда гръцки неандерталчета правят агитка на нещо си. Дали я направим? При разкопките на Савадият в периода 1879-81 година
Впоследствие тези разкопки са допълнени с храма на Малеата от един друг археолог, Папа Димитрио, в периода 1948-51 година. Най-старите части на храма датират от 6 век, когато Малеата, за който ще кажа след малко, продължава все още да се споменава редом с Асклепий. В последствие, през 5 век, славата на храма вече минава пределите на Епидавър, особено след ужасяващата чумна епидемия в Атина 419 година, когато такъв асклепейон е изграден и до Акропола. Един на Аполо, на Асклепий и друг на Малеата. Според легендата, Асклепий е бил син на смъртната планина. Тя започна вече, ти се приближаваш. То се вижда достатъчно ясно. Ако не е разбрано, това е Асклепиона. А това насреща е оператора главния. По принцип да, който от време на време се появява в кадър. Днес има щастието да бъде заснет. В момент само да свалиме камерата. Ето той движи тазобедрените си кости. Дънките си изтъркани Ливайс. Тип наводнение. Той се разхожда сред камънак от гранит и олитов варовик. Пикаемо се явно. Мисля, че става чудесно. Той се приближава. Маймуните все още не са измрели. Кът! Това е римската и гръцката, нали? Да, това е римската част. Нали, като гледам, ето това е типичен римски градеж. Олимпия няма ресторант, да пием една лозова реки и замеде. Тук на фона на тези антични ценни нещата, той трябва да е брат. Ти кого снимаш тайно, бе? Тебе? Те дали? Така, този, който се фръцка е Ончо. Виден арменец, български националист. Най-здравите. Най-здравите. Не, отец Гелеменов, как да се казва. Там никой не го знае, защото е тук. Интервю. Не е лице? Нещо, което много Има ли той почва у нас? Не, Ти ли се казваше лице? Така. Главният видеооператор на Републиката на Хубава. Привет! Привет на всички, добре дошли. Ядохте ли Тръгваме. Моля? портокали ядохте? Не. Опитаха се ме отровят с тях, но не би. Само предизвикаха гнева ми. А гнева е буен като на Зевс. Да. Спаси. Търти като младенец. Малко съблазнява да се... сега не дейте Какво? Точно на това място духа от някакви повече. Ще переш дънки. Това всичко са бивши попунджи. Това не го знаем какво е, но каквото и да е. Изобщо пъка от каманаци. Какво каза? Повтори. Разбрахте. Да. Къде е Боровия? Боровия горе ще дойде. Чакаме го. На практика. Но той каза, че си го бил заслужил. Да. Понякога го уважавам този човек. Това е прочут Павловска врата. Това са лавовете.
Това е глупавия Рад Буров. Глупав е, защото правеше допреди малко глупости. Да, като планински козел. Шо изнемогва по поредния баир. Да се сърби кебабчета и ракийка. Сдаде багажа. Така, прави се на готини. Фантастиш. Фантастика. Фантастико. Не става. Гроба на Агамемнон, където е бил. Ако не ме лъжа паметта, да. Партата от вътрешната страна. Това е Златко кръстен на дядо му сребро. Това е Златко кръстен на дядо му сребро. Тук е гръба. Която е изхранвала на дворец. Това е дворец, да. И карус. За предпочитане, камъните са изключително неравни. И разбира се, бандите западни неандерталци, които гледат и кофеят. Друг път не видели. Кама, няма хора. Дясно личици? Да. Това е крепостната стена на Микена отвътре. А по тия чукари е направена предзимаема. Това е за записано. Не стига, че си изкачил до тук, ми скромен. Чудещинка си. Тези чукари са чудни. Напомнят ми за Смолян. Между Горно и Долно Райково района. Само да там никой не е построил Микена с тази разлика. Чукар е доста стръмен. Може да не проличи на филма, но... А това са две чугунени глави. В момента сме на върха.